Здравейте, приятели! В този урок ще ви покажа как можете да промените настройките под разбиране за изображенията и така да получите различни миниатюри, които отговарят на вашите специфични изисквания. За целта се намирам в публикацията, която създадох в един от предните видеоуроци и в нея виждаме едно full size изображение с настройките под разбиране, също важи за thumbnail изображението и съответно за medium size изображението. Сега ще направим съответните промени. От Settings Media ще променя настройките за Thumbnail Size, като не искам те да бъдат 150 на 150. Съответно съм махнал отметката за Hard Crop, т.е. искам да бъдат запазени пропорциите на изображението, което ще кача и за което ще бъдат генерирани тези Thumbnails. В случая ще въведа някакви настройки от порядъка на 250 на 100 примерно. Medium Size не искам да е 300 на 300, т.е. не желая да имам квадратно изображение. Нека да го направим примерно 600 на 300. Large Size ще го оставим за момента така. Принципа на работа с него е същия като това, което направихме преди малко. Сега запазваме промените, което означава, че вече имаме възможност да качваме нови изображения. Създаваме един нов пост, за да демонстрирам това. Т.е. да качваме нови изображения, с тези, за които ще се генерират миниатюри с тези настройки. Сега ще избера един файл. Той се качва. Виждате неговите параметри. 2048 на 1152. Виждате размерите, които можем да изберем за това изображение. Full Size ще вмъкне изображението с неговия пълен размер, но реално погледнато WordPress ще го ограничи до Large размера. Large размера виждате, че не отговаря на настройките, които са зададени в Settings Media. Това е защото всички, с изключение на Thumbnail, изображенията по подразбиране запазват пропорциите на оригиналното изображение. В случая Large изображението ще бъде с тези с 660 на 371 пиксела, за да могат да бъдат запазени пропорциите на оригиналното изображение. Същото важи за Medium, където съответно вече този лимит е съобразен с настройките, които въведохме като максимални. И вече важи за Thumbnail, тъй като сме махнали онази отметка, която позволява Hard Crop. И съответно имаме максимум 100 на ширина, но 178 на дължина. Тоест да може да се запази да може да се запазят тези пропорции. В случая ще вмъкна един thumbnail. Виждате как изглежда thumbnail-а. Ще вмъкна един medium. Ето го medium-а. И само за да демонстрирам, ще вмъкна един full size. И ако дам preview, виждам, че как се появяват изображенията. Сега, това, което направихме, позволява да имате ваши размери за всички изображения, които ще качвате от тук насетне. Тоест, ваши размери за трите вида миниатюри, които са налични out of the box в WordPress. Сега, какво правим обаче с изображенията, които вече имаме налични? Виждате, че дори за тях има възможност да се вмъкнат спрямо новите. Като пропорциите отново се запазват. Но забележете, това изображение все още е хардкропнато. То се води с размер 100 по 100, но реално погледнато не отговаря на изискването, което въведохме преди малко. Нека сега да променим това, за да можем това изображение да бъде вмъкнато, както му е реда, с запазените пропорции. Ще запазя тази чернова.
защото ще се върнем след малко на нея, умишлено остана това изображение тук. Сега, нуждаете се от този плъгин, Regenerate Thumbnails. Накратко, както вече знаете, от урока, който направих за медийната библиотека на WordPress, всеки един от тези размери представлява едно регенерирано допълнително изображение с дадени параметри, което се използва под формата на миниатюра. Тази миниатюра може да бъде thumbnail, може да бъде media, може да бъде full size. Нали, това става въпрос out of the box. Regenerate Thumbnails позволява да регенерирате тези размери, след като сте извършили промени в settings media. Както знаете, това няма да засегне оригиналното изображение, ще засегне само единствено неговите миниатюри. Виждаме кой е автора. И сега нека да инсталираме този плъгин. Ще отворя в нов прозорец менеджера за инсталация на нови плъгини. Проверяваме дали автор е същия. Виждате, че той е същия. Съответно, можем смело да инсталираме този плъгин. И така, плъгинът е активиран. Реално погледнато, той не се нуждае от някакви настройки. Единственото, което трябва да направим, е да се върнем в медийната библиотека. Да изберем това изображение. Но за целта трябва да променим изгледа. Изгледа трябва да стане в списъчен вид. Чудесно. Забележете какво се появи тук. Regenerate Thumbnails. Няма нужда да правим на новото изображение Regenerate Thumbnails, тъй като то вече с настройките, които зададохме, то беше качено след тях. Но за това изображение трябва да регенерираме Thumbnails, защото то беше качено с старите настройки преди да зададем новите. Тоест неговите миниатюри стоят с режима зададен от преди това. Кликвам на Regenerate Thumbnails и виждаме, че сме готови. Съответно, сега ще премахна, не, всъщност ще го оставя, за да видите разликата. Забележете, преди малко тъмнела беше 100 към 100, сега е 250 към 53. Тоест вече се съобразява с новите настройки. Ето ще вмъкна един тъмнел. И мисля, че виждате вече разликата. Първо, че няма hard crop. Второ, че височината е съобразена с настройките, които зададохме. Съответно, широчината е съобразена с оригиналното изображение, с запазени неговите пропорции. Това на практика позволява да променяте и всички останали размери. За целта ще демонстрирам с един thumbnail, който ще бъде тип medium. Ето. Това е, приятели. Вече знаете как можете да зададете ваши размери за out of the box настройките. Знаете, че това ще повлияе на новите изображения, които качвате след това. И съответно знаете как да регенерирате миниатюрите за вече качените изображения, за да могат те да използват новите настройки. До нови срещи!